Това е бункер от Втората световна. Може да го разгледате. Долу е като лабиринт. Няма интернет и връзка. Сега ми го казаха. Тук може да прочетете текста, но аз имам мобилни данни. Ето това е бункера. Малко е крипи. Изглежда се едно не можеш да излезнеш от него. Но всъщност можеш. Ето тук се намира всичко. Щях да си разбия главата. Ето тук може да прочетете. Честит 3 март на всички. Ето от тук се отива и от тук е вратата за изхода. Тук може да видите белия ден. Честит 3 март на всички. Да живее България!